Тримата братя и златната ябълка. Една жена имала 3 синове. В градината на къщата им растяло чудно красиво ябълково дърво. Всяка година то раждало само по една ябълка, но не каква да е, а златна. Ала в нощта, когато ябълката озрявала и така заблестявала между клоните, че цялата градина грейвала, долитала една хала и откъсвала златната ябълка. Една година, щом дошло време ябълката да озрее, най-големият син рекал на майка си: „Мале, ще отида да вардя ябълката. Дай ми един нож и орехи, та да не заспя.“ Седнал най-големият син под ябълката и започнал да троши орехи. Изведнъж задухал силен вятър и дърветата се превивали чак до земята. Тъмен облак закрил луната и звездите, а от него се спуснала халата. Грабнала златната ябълка и докато големият син се усети, отлетяла. На другата година средният син казал на майка си: „Мале, отивам да вардя ябълката, дай ми един нож и орехи, че тръгвам.“ Седнал той под ябълката, ала се улисал да троши и да яде орехи, и така и не разбрал как халата откъснала златната ябълка и изчезнала с нея. На третата година най-малкият син рекал: „Мале, този път аз ще вардя ябълката, дай ми ножа.“ И вечерта се качил на дървото, седнал в клоните близо до ябълката и зачакал. Към полунощ се дочуло силно бучене. Въздухът затреперил и халата се стрелнала към златната ябълка. Тогава най-малкият брат изведнъж изскочил и с нож в ръка се хвърлил към чудовището. Започнала такава борба, че чак земята се разтресла. Най-малкият син се биел юнашки и безстрашно нападал халата. Най-накрая и нанесъл силен удар с ножа. Тя изревала от болка, плеснала с криле и с мъка се вдигнала към облаците. Най-малкият син откъснал златната ябълка и я отнесъл на майка си. В това време по-големите братя спели така дълбоко, че той едва ги събудил, за да тръгнат да търсят ранената хала. Следите от кръвта на раненото чудовище водели до една пещера, толкова тъмна и толкова дълбока, че дъното й не се виждало. Най-големия брат рекал, че е най-голям юнак и поискал него да спуснат в пещерата. Вързали го с едно въже през кръста, спуснали го, но когато стигнал до средата, той се изплашил и заклатил силно въжето, за да го изтеглят. След него се спуснал средния брат, но и той се изплашил и се качил горе. Най-после дошъл редът на най-малкия. Той казал: „Сега аз ще сляза долу, щом поклатя въжето един път, спускайте ме. Поклатя ли го 2 пъти, изтеглете ме.“ Братята го вързали и започнали да го спускат. Спускали го. И най-после на третия ден той слязал на дъното на пещерата. Повървял малко и намерил двореца на халата. В градината пред двореца седели 3 хубави девойки. 2 играели с златни ябълки, а третата, най-малката и най-хубавата, си подхвърляла не златна, а най-обикновена ябълка. „Девойки, пуснете ме да вляза!“ викнал момъкът. „Върни се назад, юначе!“ изплашила се най-малката. „Ако те види халата, ще те изяде. Толкова е разярена. Отиде да ми донесе златна ябълка, но се върна цялата обляна в кръв. Бягай, докато не те е усетила.“ Момъкът не я послушал и прескочил оградата на градината. Влязъл в двореца и след малко се чул страховит рев. Най-малкият брат убил халата, освободил девойките, които били пленени църкини, и ги отвел при въжето в дъното на пещерата. Вързал първата и дръпнал въжето 2 пъти. Братята изтеглили девойката. Вързал средната, изтеглили и нея. Останала най-малката и най-хубавата. Момъкът й рекал: „Когато те изтеглят и видят колко си хубава, братята ми ще се скарат за теб и няма да искат да ме изтеглят. Ако пък аз изляза най-напред,
а след това изтеглим тебе, нещо тук може да ти се случи, а аз няма да мога да ти се притека на помощ. Затова ти ще се качиш преди мен, а ако ме обичат, братята ми ще изварят и мен. Ако ли пък не, все някак ще се оправя. Тогава девойката рекла: вземи този пръстен. Давам ти го, защото ми харесваш. Ако горе се скарат за мене, ще кажа, че ще се омъжа за този, който ми направи дрехи самотворни. А такива дрехи може да ми даде само човекът, у когото е този пръстен. Ако братята ти не те изтеглят, ти ще постоиш още малко тук. После земята ще се отвори и ще полетиш още по-надолу. Там има два овена – бял и черен. Паднеш ли върху белия, той ще те изнесе на белия свят. Паднеш ли върху черния, той ще те отнесе на долната земя. В това време братята започнали да теглят въжето, а момъкът взел пръстена и се сбогувал с девойката. После зачакал да спуснат въжето и за него, ала на празно. Тогава земята се разтворила, най-малкият брат полетял надолу и паднал върху черния овен. Той го понесъл още по-надолу, към долната земя, хвърлил го там и изчезнал. Клетият момък тръгнал накъдето му видят очите. Повървял малко и стигнал до една каштурка в края на голям град. Там живеела бабичка, която никого си нямала, и прибрала момъка да преспи при нея. За вечеря бабичката почнала да меси хляб, но вместо с вода месела го с сълзи. Защо плачеш, бабо? Защо месиш хляба с сълзите си? Свило се сърцето на добрия момък. Как да не плача, сине? Един змей се е появил тука и не ни позволява вода да си налеем, ако не му дадем да изеде някое момиче. Аз имах 6 дъщери. Давах, нито една не ми остана. Змеят вече цяла година не е пускал водата. Днес царят изпрати дъщеря си да я глътне змеят, да се насити и да отвори реките. Утре ще имаме вода. Щом чул това, момъкът скочил, разпитал бабичката къде е царската дъщеря и хукнал право натам. Стигнал точно когато звярат се спускал към вързаната за едно дърво църкиня. Като видяло най-малкия брат, чудовището изревало грозно и 3 му глави избълвали големи огнени пламъци. Момъкът не трепнал и с един удар отсякал и 3 глави на змея. Змеят издъхнал и в същия миг всички реки, извори, потоци и чешми в царството рукнали. Когато царската дъщеря се върнала жива и здрава в двореца заедно с момъка, царят не повярвал на очите си. Кажи какво искаш, юначе. Ако пожелаеш, давам ти цялото си царство. Не искам нищо, царю, отговорил най-малкия брат. Само искам да изляза на нашата земя. Замислил се царят. Това не е по силите ми. Ако намериш някой, който може да те изнесе, ще дам всичко, каквото потрябва. Тогава момъкът се спуснал да разпитва кой може да го изнесе на горната земя. Един човек му казал да попита орлицата, дето мъти, и все не може да отвъди орлетата си на едно голямо дърво на края на гората. Отишъл момъкът под дървото, легнал и заспал. По едно време орлетата се разпищели и той се разбудил. Когато погледнал нагоре, видял 3-глава змия да лази по дървото. Станал и с един замах отсякал и 3 й глави. Като долетели орлицата и орелът, спуснали се към момъка да го изкълват, но малките орлета рекли: този човек уби 3-главата змия и ни спаси. Тогава орлите казали на момъка: ей, юначе, какво добро искаш да направим за теб? Нищо не искам. Искам само да ме изнесете на горната земя. Добре, казал старият орел. Ще те изнеса, само че изхрани 2 родени днес биволчета. Като пораснат за колиги, нарежи месото им на парчета, след това напълни една кожа с месото, а другата с вода. Направи една клетка, завържи я с железни вериги и сложи вътре кожите. Тогава ме извикай. Момъкът отишъл при царя и царят наредил да направят каквото орелът поискал. Когато всичко било готово, той долетял. Влез в клетката,
рекла птицата на най-малкия брат. Аз ще те понеса нагоре. Като кажа га, ще ми даваш месо. Кажа ли пио, ще ми даваш вода. Литнал орелът и понесъл юнака. Кажал ли га, юнакът му давал месо. Кажал ли пио, давал му вода. Но приготвеното месо не стигнало и момъкът тихо мълком започнал да реже от нозете си. Най-сетне стигнали горната земя. Хайде, юначе, ставай и тръгвай, вече си у дома. Не мога да ходя, рязах месо от нозете си да те храня, докато стигнем. Тогава орелът погалил краката на момъка с перата на крилете си. Те оздравели и той скочил и се запътил към къщи. А там братята му още се карали за най-малката девойка. Щом видяла юнака, тя се зарадвала и рекла: искам дрехи самотворни. Който ми ги даде, него ще взема. Сетил се най-малкия брат за пръстена. Погледнал го и мигом се появили дрехи самотворни и засияли с чудна хубост. После вдигнали сватба и 3 дни и 3 нощи се веселили под клоните на ябълката. А тя и до ден днешен всяка година ражда по една златна ябълка.